Линия, аз ще се върна към нещо, което започнах преди това. Един интересен въпрос ще бъде ли да ви кажа, че оставката ще бъде приета на правителството от депутатите от 8 парламентарни групи и 13 независими по време на мандата на 43-тото Народно събрание. Подкрепата варираше, но едва ли можем да очакваме изненади при гласуването на оставката на кабинета Борисов 2. Най-много депутати имат ГЕРБ – 84, но те са недостатъчни за осигуряване на мнозинство. В рамките на парламента те постигат съгласие с подкрепата на други две формации. Коалиционните им партньори от Реформаторския блок като цяло разполагат с 22 депутати, но от тях около половината към момента стоят зад кабинета. ДСБ преди година излязоха в опозиция. Опозиционно е поведението и на представителите на Гражданския съвет към блока. Патриотичният фронт стои зад управляващите са 17 народни представители, без да има свои представители в правителството. В решенията си мнозинството допреди месеци разчиташе на 11 депутати на АБВ, но партията оттегли подкрепата си от кабинета. БДЦ Народен съюз са с плаваща подкрепа. БСП и ДПС са опозиция. От различните парламентарни формации през целия период на 43-тия парламент се отцепваха депутати, които оставаха независими. Към днешна дата, освен 8-те формации в парламента, има и 13 независими депутати. Току-що видях, че министрите вече се строяват в парламента. Депутатите са заели своите места. Може би е време за началото на заседанието, в което ще се гласува оставката на кабинета Борисов 2. Налице е кворум. Откривам пленарното заседание. Уважаеми народни представители, предлагам на вашето внимание Програма за работата на Народното събрание за времето от 16 до 18 ноември 2016 година. Точка 1. Оставка на Министерския съвет. Оставката е подадена на 14 ноември 2016 година, предвидена като точка единствена за сряда, днес 16 ноември от 14 часа. Втора точка. Първо гласуване на Законопроект за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2017 година, вносител Министерски съвет. Точка 3. Първо гласуване на Законопроект за бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2017 година, вносител Министерски съвет. Точка 4. Първо гласуване на Законопроект за държавния бюджет на Република България за 2017 година, вносител Министерски съвет. Режим на гласуване, моля. Моля, прекратете гласуването. Гласували 197 народни представители, за 196, 1 против, няма въздържали се. Предложението е прието. По реда на член 50, алинея 3 от правилника е постъпило предложение от господин Петър Славов и господин Мартин Димитров, които предлагат в седмичната програма на Народното събрание за времето от 16 до 18 ноември да бъде включен като точка Законопроект за изменение и допълнение на Закона за гарантиране на влоговете в банките, номер 654-01-65, внесен от Петър Славов и Мартин Димитров. Кой ще представи проекта? Имате думата, господин Славов. Уважаема госпожо председател, уважаеми членове на Министерски съвет, уважаеми колеги народни представители, уважаеми гости. Това е един важен законопроект. Очевидно е, че дните на това Народно събрание вече са преброени, но това не значи, че то не може да свърши още една добра работа
в полза на обществото. Само ще ви напомня, колеги, не отдавна приехме на второ четене окончателно промените в Закона за ДДС и освободихме даренията на храни от облагане с ДДС. Едно безспорно добро дело, което ще остане в кредит на този парламент. Този законопроект, който сега предлагаме, е свързан с отчетността на Фонда за гарантиране на влоговете. Всички много добре знаем, че един от големите проблеми, вероятно, допринесъл и за ниския рейтинг и на парламента, а вероятно и до някъде и за оставката на правителството, е това, че историята около КТБ остана неразкрита. И едни от големите въпроси, които се задават, са именно към синдиците и към Фонда за гарантиране на влоговете, какво се случва, колко са осребрили те от събраното имущество, колко имущество са събрали и възстановили те от източеното от КТБ и така нататък. И какво прави Фонда за гарантиране на влоговете на всички тези основателни въпроси на обществото? Казва, аз не съм длъжен да ви отговоря, защото не се считам за държавен орган и затова един вид мога да си правя едва ли не каквото искам и никому да не се отчитам. Това, което ние предлагаме в този законопроект е фонда да стане отчетен, да предоставя по Закона за достъп до обществена информация, информация на обществото, когато е надлежно запитан и да не се налага, включително както ние с колеги от гражданската квота се съдим в момента с фонда, цитирал съм и номера на делото в мотивите към законопроекта, именно за такива откази за предоставяне на обществена информация, която наистина е от огромно обществено значение. Така че това е смисъл на този законопроект, мисля, че е конструктивен, не е тежък и се надявам да можем да го включим в програмата. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Славов. Режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували 205 народни представители, за 90, против 39, 76 се въздържат. Предложението не е прието. Прегласуване, господин Мартин Димитров. Преди това покажете по групи резултата. Уважаема госпожо председател, господин премиер, господа и дами министри. Колкото време има този парламент, толкова въпросът е всеки един ден да се свърши поне едно добро дело. Защо фонда за гарантиране на влоговете да продължава да бъде безотчетен? Ние водихме дело срещу този фонд. Да разкрие информация за събираните средства. И защо това да продължава да бъде по този начин? Българските граждани да трябва да водят дело в съда, за да разберат каква е работата на фонда за гарантиране на влоговете. Специално се обръщам към колегите център дясно и другите колеги. Това е теза за прозрачност и отчетност. За прозрачност и отчетност. Няма значение, че гласуваме и други точки в дневния ред. Това е едно добро дело, колеги, около което всички можем да се обединим и се чудя. Има ли сред вас хора, които искат този фонд да бъде неотчетен? Искане за прегласуване се обосновава само с невъзможност на народни представители да гласуват до момента, а не и с аргументи по същество. Не всички колеги успяха да гласуват. Благодаря. Прегласуване. Моля, прекратете гласуването. Гласували 204, за 97, против 35, 72 се въздържат. Предложението не е прието. По групи покажете резултата. Благодаря ви. Постъпили законопроекти и проекторешения за времето от 9 до 15 ноември 2016 година, както следва. Законопроект за изменение на Закона за приватизация и следприватизационен контрол. Вносител Министерски съвет, водеща комисия по икономическа политика и туризъм, разпределен още на комисия по външна политика.
Оставка на Министерски съвет. Вносител – Министерски съвет. Проект за решение относно проведения на 6 ноември 2016 година национален референдум. Вносители – Димитър Главчев, Десислава Вълчева и Данаил Кирилов. Разпределен на Комисия по правни въпроси и Комисия по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за защита на конкуренцията. Вносител – Министерски съвет. Предстои разпределение. Законопроект за изменение и допълнение на Кодекса за търговското корабоплаване. Вносител – Министерски съвет. Предстои разпределение. Проект за решение за принципна подкрепа на предложенията на Национална гражданска инициатива «Правосъдие за всеки» за радикална съдебна реформа, гарантираща независимостта на съда и ефективността и отчетността в работата на прокуратурата. Вносител – Петър Славов, Мартин Димитров и Методи Андреев. Разпределен на Комисия по правни въпроси, Комисия по взаимодействието с неправителствените организации и жалбите на гражданите. В Народното събрание е постъпил материал от Националния статистически институт, съдържащ резултати от статистически изследвания относно брутен вътрешен продукт за третото тримесечие на 2016 година, експресни оценки. Материалът е на разположение на народните представители в библиотеката на Народното събрание. Преминаваме към точка първа за днес и единствена – оставка на Министерския съвет. С писмо 602-03-16 от 14 ноември 2016 година е постъпило предложение с проект на решение за приемане оставката на Министерски съвет, подписана от министър-председателя господин Бойко Борисов. Давам думата на министър-председателя за представяне на оставката.